Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Темата ни днес е хода на войната в Украйна след настъплението на руската армия. Коментар очаквайте след минути. Майката на Алексей Навални се обърна директно към президента Путин с искане да получи тялото на сина си незабавно. Нейното видеообращение, заснето отвъд полярния кръг, беше публикувано в YouTube канала на покойния опозиционер. В много европейски държави руските посланици бяха привикани заради смъртта на Навални. Постигнат беше пробив и на дипломатическия фронт около санкциите срещу Русия. Унгария обяви, че няма да налага вето върху новия пакет мерки. След Европейския съюз и Съединените щати обмислят нови рестрикции срещу Москва. Още от Биляна Бонева. Привикани за обяснение. Заради смъртта на Алексей Навални, руски дипломати се явиха във външните министерства на Балтийските държави, Нидерландия, Германия, Испания и Франция. Режимът на Владимир Путин отново показа истинското си лице. В този контекст ние следваме процедурата, а именно да привикаме посланика. Финландия призова Москва да освободи всички политически затворници. Външният министър на Нидерландия настоя руските власти незабавно да предадат тялото на Алексей Навални на близките му. Ужасно е, че Алексей Навални плати най-високата цена в борбата за свободна и демократична Русия. Лондон привика дипломати от руското посолство още в петък вечерта. Заради смъртта на Навални, Вашингтон обмисля да наложи още санкции на Русия. Вече имаме санкции, но обмисляме налагането на допълнителни такива. Байден изрази надежда, че внезапната смърт на руски опозиционер ще убеди и републиканците в Конгреса да подкрепят финансовата помощ за Украйна. Опонентът на Байден, Доналд Тръмп, наруши мълчанието си и също коментира смъртта на Навални. Той направи връзка между смъртта на руски опозиционен лидер и собствените му съдебни процеси в Съединените щати. В коментара си обаче Тръмп не спомена руския президент Владимир Путин. В Русия, независимо от арестите през последните дни, хората продължават да отдават почит към Навални. Тялото на руския опозиционер остава в ръцете на руските власти. Според говорителката на Навални, едва ли то ще бъде върнато на близките му преди президентските избори в Русия, които са в средата на следващия месец. Украинската армия е изправена пред изключително трудна ситуация в някои части на фронта, по думите на президента Володимир Зеленски. Киев призова компанията на Илон Мъск, SpaceX, да предприеме действия, за да попречи на руската армия да използва интернет-терминалите Starlink в окупираните от тях зони в Украина. За хода на войната и надеждите на Украина днес ще говорим сега с Марк Вояджер, бивш старши съветник по въпросите на Русия в НАТО и Американската армия. Здравейте, господин Вояджер. Кажете, какви трудности изпитва в момента украинската армия и какво въоръжение не й достига? Здравейте, Йоана, и благодаря ви отново за поканата. Това, което украинската армия изпитва вече от доста месеци, включително и в хода на лятното си контрнастъпление, е така нареченият глад за амуниции, за боеприпаси. Това са така по-обикновени, по-стандартни видове снаряди, 122-155 мм, но също така има остра нужда от допълнителни ракети за HIMARS и разбира се в така по-далекобойни системи от типа на ATACMS и на немските Таурус. А също така и имайки предвид, че Русия систематично обстрелва украинските градове и гражданска инфраструктура, има и остра нужда от попълване на запасите от противовъздушна и боеприпаси за противовъздушната и противоракетна отбрана. Има добри новини в тази посока. Немският концерн Rheinmetall подписа споразумение за построяване на фабрика за боеприпаси в самата Украина. А също така, знаете, много страни дават голямо количество боеприпаси,
Дори и Швеция се съгласи да даде да цялата си артилерия налична на Украина. Това е огромен жест, огромен такъв акт на доверие от страна на западна страна, която ще бъде на НАТО. Так също има данни, че ракети Таурус от Германия вече има някакъв напредък в политическото така решение за тяхното предаване. И разбира се, в по-дългосрочен план остра нужда от изтребители F-16 и други видове бойни самолети, с които Украина да може да реализира вече едно истинско настъпление през тази година, пролетта и лятото, и далекобойни ракети Атакамс, с които да може да атакува Кримския мост и други инфраструктурни обекти, чрез които Русия снабдява своите войски в Украина. Решението на украинското военно ръководство да се изтегли от Авдеевка несъмнено е било тежко. Кажете, защо беше взето то? Каква е ситуацията в тази част на фронта сега в момента? Решението беше тежко, но правилно. То беше взето именно за да се защити и съхрани това, което за Украина е най-важно, именно живота на нейните войници, на нейните граждани. Земя, територии могат да се отвоюват. Авдеевка беше, за съжаление, както виждаме от видеокадри, просто унищожена. Такъв град вече не съществува реално. И украинското командване видя огромната решителност преди президентските избори, за които говорихте, на Русия, на руската армия, под диктата на Владимир Путин, да превземе този участък, да затвори тази част на фронта, за да се покаже на руското общество и на света, че някакъв вид победа, някакъв вид пробив е постигнат от страна на Русия. Нямаше смисъл повече да се държи отбраната и да се губят хиляди войници, а самата Русия загуби при предаването на Авдеевка повече войници, отколкото по време на 10-годишната война в Афганистан. Така че решението беше трудно, както казах, но правилно, и в момента украинците са на позиции, които са предварително подготвени за отбрана, и аз вярвам, че те ще успеят да задържат едно последващо руско настъпление. Има ли всъщност настъпление в други части на фронта? Да, настъпление все още не се развива, но има наблюдения, има така доклади, че са струпани 50 000 и повече руски войски на Запорожското направление, именно там, където, знаете, Украина успя да отвоюва територия през есента на по-миналата година. Разбира се, трябва да се следи и северната граница, тъй като там също граница с Беларус и с Русия на Североизток. Там също постоянно има диверсионни разузнавателни групи, които проникват, и границата трябва да се следи и да се държи под контрол. Кажете, какво донесоха промените в ръководството на украинската армия, които предприе президента Зеленски, и какво може да ни кажете за неговите ръководители сега? Знаете, че западните партньори приемат така спокойно умерено решението на Зеленски да мени в този момент не само главнокомандващия, но и реално целият украински генерален щаб. Това са действия и събития, които са случвали преди, знаем, и в историята на самата Америка, по време на Корейската война, по време на Гражданската война. Това не е нещо необичайно и невиждано. Спекулираше за някакъв вид конфликт. Няма смисъл да влизаме в този вид разсъждения. Фактът е факт, че заместникът на Залужни, генерал Сирски, двамата с него са все пак герои, които на своите нива са извършили военни подвизи, които ще останат в историята. Смятам, че при новото командване, при новото военно ръководство ще се подготви и с помощта на западна помощ, както казах, тези системи и въоръжения, които трябва да стъпят. Основното е да се задържи отбраната, да се задържи територии, които са вече отвоювани, да не се позволи на Русия да проникне
и да окупира нови и да се подготви едно ново настъпление вече с западно въоръжение, което се очаква тази година. Войната продължава почти 2 години. Кажете, каква е ситуацията в Украйна като цяло? Как е духът на хората? Има ли умора от тази тежка ситуация? Трябва ли някаква промяна в стратегиите, в целите? Разбира се, такъв вид война винаги нанася тежки поражения и на гражданското население. Знаете, както казах, и както всички виждаме, Русия обстрелва основно граждански обекти и то постоянно с дронови, ракети и други системи. Така че има, ако трябва да говорим за умора, умора не може да има на Запад. Това е абсурдно да се твърди, но действително в Украина така чувства се и известен вид песимизъм сред определени групи от населението, тъй като очакванията, разбира се, бяха, че войната ще може да свърши по-бързо, тъй като западното оборудване и въоръжение беше предоставено на време. Войната се затегна, както се казва, и се превърна в позиционна и окопна. Така че спаднало е така нивото на доброволци, на хора, желаящи да се присъединят. Правителството е принудено да прибягва към мобилизиране. Често и така по волята на самите мобилизирани. Това е неизбежно, няма как. В Русия, за съжаление, има огромни ресурси от бедно население в Сибир, и които етнически и също така по договори, по контракти и наемници, така че там може да се компенсира повече военни. Военна мобилизация в Украина трябва да се извърши сред гражданското население на страната. Така че това предизвика известен вид притеснение, разбира се, сред тези хора и техните семейства. Няма друг път назад. Където стъпи армия, положението става още по-тежко и се унищожава всичко украинско. Така че няма място за умора, няма място за отстъпление. Действително трябва да се мобилизира обществото и с западна помощ, както казах. Това е абсолютно необходимо да се съчетаят, за да може да тази година вече да има сериозен пробив. И да края, господин Воджер, имаме още малко време. Искам да ви попитам, виждаме как Европейския съюз се подготвя за евентуално връщане на Доналд Тръмп като президент, да, на Съединените щати. Има ли такава подготовка и в Украина, в чисто политически план? Говоря и очаквания, и как ще продължи нататък войната, ако Тръмп е президент? Вижте, украинският политически елит говори предпазливо и умерено. Все пак те не биха искали да се скарат предварително с един завърнал се Трамп, който ще бъде, разбира се, отмъстителен и с много такива негативни емоции. Така че правилно е един по-дипломатичен тон, какъвто те са възприели, но в практически план търсят се варианти с европейските съюзници. Знаете, казахме вече, много от тях осигуряват боеприпаси и въоръжение. Япония също чуваме за 15 милиарда долара, които се отпускат. Така че трескаво, да кажем, интензивно се търсят механизми, чрез които съюзниците на Америка по цял свят, не само в Европа, но и в Азия, да могат да компенсират до известна степен тези 60 милиарда, които Конгресът предстои да... Тоест, Конгресът съдържа отдавна. Надяваме се, че сега новите алтернативни варианти, за които четохме днес, ще позволят на републиканците да се върнат към основите на партията, която беше именно антикомунизъм, антисоветизъм, подкрепа на демократични правителства по цял свят, и да одобрят тази помощ, за да може Украина да защити своите населени територии и да отвоюва това, което Русия е окупирала до този момент. Господин Воджер, винаги е много интересно да говорим с вас. Благодаря ви. Благодаря ви, Ивана. Унгария ще ратифицира членството на Швеция в НАТО на 26 февруари, съобщават Reuters и Financial Times. Така ще отпадне и последната пречка пред пълноправното присъединяване на Стокхолм към Алианса. Ето и другите важни теми от деня накратко.
Върховният съд в Лондон решава съдбата на основателя на WikiLeaks Джулиан Асанж. Днес и утре има изслушвания на американската молба за екстрадиция на австралийския журналист в Съединените щати. Обвиненията срещу него са, че откраднал и публикувал класифицирана информация за военните действия в Афганистан и в Ирак и че по този начин е застрашил живота на информаторите. Австралиецът беше арестуван от британската полиция през 2019 година, след като прекара 7 години в еквадорското посолство в Лондон. Ако бъде одобрена молбата за екстрадиция, Асанж може да бъде осъден на 175 години затвор в Съединените щати. Това е последният шанс на обвиняемия за обжалване в Обединеното кралство. По думите на съпругата му, ако той изгуби, ще се обърне към Европейския съд по правата на човека. В Испания намериха мъртъв руския пилот, който през август миналата година дезертира в Украина. Полицията в Аликанте не дава подробности около кончината на Максим Кузьминов, но испански медии пишат, че той е бил прострелян многократно. Украинското разузнаване потвърди смъртта на Кузьминов. Той е потърсил бившата си съпруга и е заживял с нея в Испания. Руската държавна телевизия съобщи през есента, че руските спецслужби са получили нареждане да ликвидират мъжа, когото Москва смята за предател. Кузьминов е получил от Киев близо половин милион долара за дезертирането си и предаването на руския хеликоптер Ми-8 на украинската армия. Войната в Близкия изток. Съединените щати ще предложат на Съвета за сигурност на ООН проекторезолюция, която призовава за временно прекратяване на огъня в Газа. Вашингтон за пореден път предупреди Израел за нецелесъобразността на евентуална сухопътна операция в град Рафа. До сега Съединените щати избягваха думата примирие в гласуваните от ООН резолюции, но в тази посока е направил коментари президента Джо Байден. Очаква се обаче Съединените щати да наложат вето на друга резолюция, предложена от Алжир, в която се настоява за незабавно примирие по хуманитарни причини. Стачка на Луфтханза засегна над 100 000 души, отменени са стотици полети. Протестира наземният персонал на германския авиопревозвач. Въпреки неудобството, пътниците подкрепят стачкуващите. Луфтханза няма да изпълнява и полетите до София. Искането на синдикатите е заплатите на около 25 000 служители да бъдат увеличени с 12% и половина. Ръководството на авиокомпанията предлага 10% увеличение на заплащането. Това е втората стачка на авиопревозвача за тази година и ще продължи и утре. Гръцките фермери докараха стотици трактори в Атина и блокираха парламента. Това е най-голямата им протестна акция, след като правителството отказа да изпълни исканията им. Затворени са пътища, пристанища и гранични пунктове в цяла Гърция. Още по темата сега от Катя Пеева, кореспондент на Българското национално радио. Катя, привет! Каква е в момента обстановката в Атина? Добър ден от Гърция! Днес е големия протест, както тук го наричат гнева на тракторите. Това е митинг на гръцките земеделци, които повече от месец са по пътищата и протестират. Трактори от различни райони на страната са пред парламента, с десетки автобуси пристигнаха пък земеделци от цялата страна, с фериботи. Има представители от всички гръцки острови. На място са и синдикатите, както и опозицията. По отношение на блокадите днес, акцента е предимно на границите. Затвориха само за товарни камиони, като допускат частни коли. Границите са с Албания, Северна Македония и Турция. Българската е само с протест при капитан Петко Войвода до Свиленград. В същото време по магистралата също има блокади от Атина към Солун, както и от Солун към Александрополис. На Игуменица направиха жива верига земеделците, други блокираха пристанището в Патра. Днес, за където и да тръгнеш, има проблеми с трафика, но целта на протестите не е тази, да се блокират хората и да се създаде някакъв транспортен хаос. Фермерите си признават, че ако не бяха протестирали, те просто нямаше да получат нищо. Техните проблеми са много голями, а това е много тежък труд също. Освен това, забележете, че 30 000 работници търси Гърция, за да внесе да работят на полето. Действително, гръцките фермери работят, за да се издържат. Цели райони има, които се издържат с приходите на фермерите и затова хората са съпричастни към техните протести, където има блокади днес, а в Атина са се събрали хиляди гърци граждани,
които ги аплодират навсякъде, им ръкопляскат. Разбирам, за смелостта. Да, разбирам, безспорно в Гърция протестите често са подкрепени от голяма част от населението. Какви са обаче конкретните искания на фермерите? Сега първо да ви кажа как се достигна до днешния голям протест. Първоначално започнаха някакви преговори с аграрния министър, но земеделците видяха, че от тези преговори няма никакъв резултат. Последва среща с премиера. Мицотакис бяха направени и някакви отстъпки в полза на фермерите, но те казаха, че това е просто капка в морето. Проблемите им са огромни и исканията на фермерите преди всичко е за таван от 7 евроцента на цената на тока на киловатт-час, а правителството им намали цената на 9 евроцента, което за тях отново е много скъпо. Искат субсидиране на консумативи и фуражи, като цената им да бъде без ДДС. Искат пълно обезщетение на 100% за щетите от природни бедствия, защото правителството им даде недостатъчно средства. Например, област Тесалия, която изцяло се наводни това лято, а това е житницата на Гърция, им дадаха малко средства и те не могат да си възстановят производството. От област Еврос също казаха, че обезщетенията са много малки за пожарите, които получат. Искат също въвеждане на строг закон с фиксирани цени на селскостопанската продукция. Да се въведе таван на печалбата на търговците на едро, защото някои продукти по проучвания в магазините са 7 пъти по-скъпи от изкупните цени. Днес един фермер каза, той произвежда бадеми и каза, че от него купуват килограм бадеми за 4 евро, а в магазините е 30 евро за килограм. И иска също да се постави по строг контрол това, което те наричат измама от чужбина с стоки, които се внасят от чужбина на ниска цена. Те не са и добро качество, които се продават много скъпо като гръцки. Вярно е, че правителството направи отстъпки по отношение на цената на тока, но им представи някаква рамка за следващите 10 години, където те не се знае дали въобще ще може тази рамка да се приложи с някакви намаления. Целта на фермерите им е да могат да издържат тази година. Освен това, акциза за горивата, те искат горива без акциз, а правителството им обеща, че през март месец ще им внесе част от акциза и след това започна да говори за следващата година, като отново се избегна проблема, че проблема е сега, утре, вчера, а не 2025 година, която вероятно ще бъде съвсем различен проблем. И нещо много важно по отношение на европейската политика. Гръцките фермери казаха, че искат да се преразгледа общата селскостопанска политика на Европейския съюз и да се защитят местните производители по някакъв начин срещу тази евтина стока, която се внася от чужбина, а гръцката стока поради високите цени, данъци и разходи, тя не е конкурентно способна. Катя, разбирам, подобни са проблемите на фермерите в цяла Европа. Благодаря ти. И накрая ще ви покажем маратон на светлината в мрачния и студен Копенхаген. Независимо от проливния дъжд, хиляди хора, облечени в светещи дрехи, се включиха в традиционното събитие в датската столица. Маршрутът на състезанието е с дължина почти 8 км, а светещите бегачи описват усещането от участието си в маратона като магическо. Желая ви светъл и топъл следобед. Довиждане до утре!